Здравейте, приятели! Приемо Каменов сте, да. С шапка съм, що не съм се постригвал. И браснал. Абонирайте се за канала, натиснете едно бутонче хайп и напишете някой мръсен коментар. Няма да си ти, ако не си написал нещо лошо против Емо Каменов. Ти ако беше, какво ще напишеш срещу себе си? Аз ако бех, какво да ще напиша срещу мене си? Освен да се подстрижеш. Освен, че трябва да се пострижа, как така ще ме питаш срещу мене си? Освен да кажа нещо хубаво, няма да кажа нищо лошо за себе си. Ти си перфектен в твоите очи. В моите очи никой не... Не, в моите очи не. Никой не може да бъде перфектен. Перфектен и благословен и благочестив е само Господ. Ние не сме нито родени перфектни, нито сме заченати перфектно, нито живеем по Божите правила. Така че за перфектност само Бог е перфектен. Днескашното видео, както виждате, не имаме лаптоп, имаме само телефони. За какво е? Ще ви го обясним. И една полупразна чаша с вода. Нямаме пари за вода. Абе, господин продуцент, пари за вода ли нямаме? От чешмата пълниме тук на пълниме баните. тубите и това. Ти нали си Gen Z поколение, бе, господин продуцент? Коя годин си роден, бе, господин режисьор? Далечната 98. Ти си Gen Z, а тия след 2010, след 2007-2008, какви се водят? 2012-та Gen Alpha. Добре, де, чекай сега. Да върнем малко лентата. Значи ти си роден края на 90-те, така ли? Ти Gen Z ли се водиш, бе? Да, на ръба. 96-та, 7-та, 8-та, това е началото. Не вярвам, да, това. Нещо се бъркаш. Gen Z поколението, мисля, че е от новото хилядолетие насам го водят, от 2000-та навам. Айде, кажете вие, къде ни гледате от коментарите, от коя година се води Gen Z поколението? Аз знам, че е от 2000-та насам. И какво определя Gen Z поколението? Тоест, фичър ти е, бе, те гледай къв си. Те видял съм ти поколение. Те гледай къв си, обавец, та дрънкаш. Не съм ли чаровник? Бе го тука. Майко. Добре, поне си заченат с любов. Което, ако не беше заченат с любов, нямаше да работиш тук. И нямаше да си толкова продуктивен. Защото тия къде се заченат и с любов стават като они от предната седмица. Глупаците. Gen Z поколението и Gen F поколението се интересуват само от какво мога да им дадеш, без те да дадат нищо. Те дори не си правят труда и да четат, и да пишат, и да учат. Ти как така си... Явно майките и бащати са те държали изкъсо. Да поздравим майките и бащати тогава, че са те държали изкъсо. Не си като тия помяре от миналата седмица. И не само от миналата, тия къде са Gen Fucker поколението. Така ще ги викаме. След Gen Z-то са Gen Fuckerите. 2008, 2009, 2010, нали? От тогава да се водят, бе, господин продуцент. Защото тия в момента правят проблемите, нали? Точно тези са. Тия, които почват 10-та, чекай сега. 10-та, значи са на 16-та. Точно тия дженфакарите. Точно тия, къде са отрепали на момче. Миналата седмица. И локалите, значи това са дженфакари. Как им казваш ти? Джен, какво? Алфа. Джен алфа. Дженфакари ще ги викаме ние. Защото се ебат отзад. Това за всички дженфакари. И за всички Gen Z. И аз първите пъти съм си мислил, че казва Jay-Z, но било Gen Z. Днескашното предаване ще бъде общо взето за Gen Fuckerите и за Gen Z-тата като господин продуцента. Да сравним малко нещата. Защо са толкова изкривени тия Gen Fuckери и откъде идва цялата им агресия? Ти преди малко ми спомена, господин продуцент, че о коментарите под нашите видеа, нали, пак казах, няма да сте вие, ако не сте написали лош коментар. Напишете го още по-лошо. Ти преди малко ме попита, че съм бил давал пример, като я некога о предаванията съм се бил. Че съм бил агресивен преди 15 години. То шамар не беше. Единия шамар не беше преди 15 години. Това шамар ли? Затова на Иван и Андрей, жена му, т.е. щерката, като си пусне клип и отдоле пишат само хубави коментари от рода на коментари като за Азис. Даже неговото поколение, дженфакерите, не го подкрепят, приятелю. Не знам ти какво гледаш, ама аз съм видял. Неговото поколение, остави ги тия, къде са родени 90-те години. Говориме за тия, къде са родени като него. Те неговото поколение не го харесват. Ти какво очакваш? Какъв шамар, какви 5 лева? Да довършиме за това, което ти казваш. Ако върнем годините назад, когато съм бил 2014 година, това колко отдавна беше. Ти си бил още ученик, втори клас си бил. Тогава
Нещата беха по друг начин в телевизията, в шоу-бизнеса, изобщо в България. Не е се толерирало агресията, но аз съм проявил такава агресия, не нанасяща физически травми на никой. Аз съм проявил психологическа агресия, т.е. викане и вербална. Но, пак да разясня, когато си в такова предаване, хората първите няколко дни са преправени. След това виждаш истинската им лица. Аз никога не съм бил преправен. Смея да го твърда и всички хора знаят, че аз никога не съм бил преправен. Но обстоятелствата, винаги за да се случи нещо, винаги има претекст. В моя случай. Аз не се защитавам и не се определям, че съм светец, но ако хората добре си спомнят така другото поколение, къде са гледали това предаване, знаят, че за всеко едно мое избухване по всички едни шула, където съм участвал, има доста голем предтекст. Аз винаги предупреждавам, казвам, спрете, опитвам се да разговарям, опитвам се диалог и така нататък, докато не се случи нещо друго. Докато дженфакарите и джензито, те мислят, че всички хора са им длъжни. И че едва ли неко направят нещо, те са защитени, защото те са дженфакари. И да, ама не са. Закона ги лови наравно с всички останали. Надяваме се тези послушници от Пловдив, от сатанинската група Кръв и чест ли беха, какви беха. Така бих им пожелал много хубави неща да им се случат за бъдеще. Такива групички, даже имаше едно изказване на някакъв глупак от Пловдив. Това не е клуб такъв, той е за бира и за семки. Във Фейсбука беше някакъв смешник. Тази такова Кръв и чест ли? Какво беше там? Тия хитлеристи там, не ги знам какви са. Там сме се събирали да си пиеме биричка и да чоплиме семки. Тоест бащата и сина, къде са хванати създателите, са си седели там, накичили цялата стая с хитлерски СС знамена и цялата история на Хитлер, моята борба. Така. И всички видове хитлерски изпълнения и ние там седиме да пиеме бира. И интересно, вместо да пиеш бира и да гледаш мачове, да... Аз обикновено избирам, примерно, от Академито, където е близко до нас един спортен бар. Да, по принцип е хубаво да отидеш на матча да го гледаш или някой бар спортен, или да, но... Понякога с приятели на кръчма или в нас. Да, те са били приятели там, водят с военни дрехи, с нашивки СС на тех, целият свинарник вътре налепен с есесовски неща и хитлерски. Вие се чуда това пич, къде го се изказал в Фейсбука, че те са се събирали да играят карти, да чопат семки, да пият бира. Много интересно, какви семки, какви карти, каква бира са пили. Даже бащата и сина са ги поснали под парична гаранция, доколкото разбрахте. То, за какво ги хващате и после ги пускате такива избикярци? Нема лошо, Хитлер и он е бил човек. Нема лошо, следвайте който искате. Джензи факари, джензи поколения. Но имайте на предвид, че когато усееш сълзи, не очаквай да жънеш радост. Явно има проблемни джензита. Какъв е проблема? Пак ще го покажа. Проблема се нарича смартфон. Няма значение от марката. Това е проблема. Не абстрахирайте се от марката. Проблема е смартфона. Това е причината. И възрастните имат в момента смартфони. Да бе, и ние имаме смартфони. И бабите и дедовците имат смартфони. Но ние вече имаме изградена мисъл. Изграден живот, който сме постигнали нещо преди смартфоните. Живели сме в едно друго малко по-спокойно време. Поне от интернет спестено. Интернета на времето беше телевизията и вестниците. И баба ти, къде седи да клюкарства на улицата, какво се случва. Някога не имаше толкова много забранени, ние не ги виждахме тия неща. И нямаше толкова позволени неща. Дори да си имал пари, то не може да няма такива неща позволени. Не знаеш кое, какво, защо, как и така нататък. С идването на тези прекрасни смартфони, първо, да ти обясня, господин продуцент, живот и здраве, и ти ще имаш бебе някой ден. Ето, нашия продуцент има вече. А съм сигурен, че неговото като стане на една годинка, като почнат да го хранат, ще му турят телефона да гледат
за да се храни детето. Ето така става. Хоп, и детето се храни. И ти това дете от 1 годишна възраст го захранваш не само с ядене, а го захранваш с интернет. Патички, палмички, спонджи бобове и на всекакъв вид там бебешки истории. И това нещо продължава. От бебе до детската градина, до 1-ви клас, до 5-ти клас, до 10-ти клас и то вече се развива. Разбираш, и то става зависимо ето от тази джаджа. Защото ние, така е по-лесно, за да не плаче детето, даваме му телефончето и го храниме. Ние не се занимаваме и то расте по този начин. Некога на времето трябваше майка ти да те успокоява, трябваше да има малко шамарената фабрика, като едеш, като се напикаш, като и така нататък. И родителите повече обръщаха внимание на децата си. Защото в по-големата част от български семейства никога не е малко кой да ти гледа детето. Баби и дедовци, да, става, но в апартаментите си ги гледаш майките и бащите. Обръщаха се повече внимание на децата. Образованието беше много стегнато, хубаво. На улицата ставаха си проблеми. Те са нормални между деца. Но деца да убиват други деца не е имало. Деца да убиват възрастни не е имало. Какво ще кажеш за скинарите? Скинарите винаги ги е имало, приятелю. Да, може би на времето тези скинари, сега ги наричаме локали. Скинарите беха такива, които мразят другата раса, освен българска. И клошари биеха, и цигани, и турци, и помаци, и евреи. Нали? Докато локалите и тия бръмбазлъци, които са смърдоляци, не ги знам вече там, какви си вече, те просто искат да бият някой. Те са просто вандали, облечени в... Значи скинарите пари нема, ходеха като клошари. Локалите, майките и бащите им са заможни, облечени с хубави скъпи дрехи и обувки и телефони. Сбират се по групички да бият деца, възрастни, по-беззащитни, по-скромни, по-уязвими и по този начин се чувстват мъже. Да обясним и нещо друго. Че те не съществуват сами по себе си. Те съществуват подкрепени от хора престъпници. Това трябва да е ясно на всички. Защото тези малките могат да правят много неща и ние закона не ги хваща. Могат да продават наркотици, могат да бият хора, могат да изнасилват, могат много неща. Но то, за да се стигне до това нещо, трябва да има някой, който е по-умен от тях. А фактически те са малки пишлиметачки бойци с си, които те не знаят, че ги използват. Първото, те сутринно време, като станат, не знаят първо дали идат по голема нужда или по малка, дали ги се се, дали ги се пика, що могат хем да се усетят, хем да се опикат. И не могат и полицайите и да ги фанат, нищо не могат да направят. Детска педагогическа стая, какво? Голема работа. 1 година шодат и после какво? После ни си продължават с кварталните глупости. Както бих казал, ето и тези лешпери от Пловдив, те не са само те има много такива, те по телевизията и други са ги давали такива. За тях стои ето този, бащата, сина и там другите, които са по-големи в този кръв и чеслия, не знам какво там, хитлерското сборище на маймуни и на прасета и те са ги подкукуросали, нали? Седат и пият бира и люпат семки. И тогава да ги научат къде се люпи семки, не ги учат къде се снимат и да се гаврат с хората и да слагат свастиките отзаде, зад гърба на снимката на прибития човек. Ами като се кефите на престъпници, и вие се превръщате в престъпници. Но на първо място реално проблема не тръгва от джензите. Те са продукт на проблем. Да започнем от най-важното. За милионен път ще го кажем пак. Проблема идва от родителите. Родителите, като са изгубили контрол върху децата си, те намират ето такива. Тези, които подпомагат локалите и тези, които подпомагат убийците, там тия хитлеристките. За всяко едно нещо стои некой престъпник. Тия млади пишлемета няма как да се сетат да го направят. Ще го направят, ама винаги са потикнати от някой престъпник. И ако Това са е добре истина. възпитани, няма да се... Те и да им го предложат, Така това те ще е, откажат. ако са добре възпитани, ето пак ключът за цялото това нещо е, ако както казваш ти господин процент, са възпитани, умни и имат своите цели и мечти, те няма да се подадат на наркомани престъпници, които са лежали по затворите, няма да се подадат на интернета, няма да се подадат на много неща и няма да свършат точно това. И има и такива деца.
Не всички са бокуци. Но пък имаме примери в днешно време за супер джензита. Спортистите, които в момента се състезават от 20 до 30 годишна възраст, са повечето джензита. И те в момента печелят награди. Нема лошо. Супер. Но по-големата част, господин продуцент, които са ги коментираме ние не ги коментираме с нищо хубаво. Защото те не дават никакъв пример, те дават един много лош пример, който в случай аз не мога да го приема, че това е нормално. Съм сигурен, че много от техните връстници пак не го приемат. Нека нашата държава да продължи да ражда убийци. Наркомани, дилъри, вандали, невъзпитани деца, неуки. Супер! Надявам се да станат много повече от успелите. Тогава мога да разпродадеме България. Има кой да купи, принцип. За какво ни е държава, като ние сами се погубваме? Началото на решението винаги е едно. Аз и предния път го казах. Нищо не е изгубено, приятелю. Всеки грешник има право на поправление. Пред Бога, обаче. Не пред приятел, не пред майка и баща. Пред Бога. И да отидеш при Бога с вяра. А не да отидеш просто да кажеш две думи. Но за да стигне до там, ти трябва да си преминал и да си се осъзнал. Да си преживял някоя опасност, да ти се е случило нещо отвратително. Другия вариант, по-добрия е, когато само се осъзнаеш от възпитанието ти, че ти не си сам. И че можеш да промениш нещо. Но повечето, ако трябва да бъда честен, от хората в България, по трудния начин и по много такъв труден, сълзлив начин разбират за Бог. Но пак казвам, нищо не е загубен. Бог обича всички. Дори най-големите грешници Бог им дава начин за спасение. Въпросът е доколкото ти искаш да спасиш и въобще вярваш ли в такова нещо. Защото повечето казват, не ме занимава или се смеят какъв Бог и тем подобни, нали знаеш? Това е българина до толкова много деградирал, че аз смятам, че повече няма на къде да деградира. И ако сам не се обърне към Бога и към духовността, спасение за българина няма. За българските деца по-точно. Така е, тъжно е. Много може да говорим по този въпрос, но смятам, че вече... Аз просто нямам желание да коментирам някакви поколения, които сами се изяждат. Всеки път от това студио приканвам хората да имат повече вяра, да бъдат по-добри, да станат по-добри. Ако някой е го приел това при сърце, уведомете ни, напишете ни един такъв коментар, да знаем, че сме ви помогнали. Поне да се промените, да бъдете по-добри, да имате вяра в Бога, защото целта на нашите предавания е да предадеме вяра в младите. И не само в младите, и във възрастните, във всички хора да повярват в Бог, да знаят, че Бог съществува. И когато разберете, че Бог съществува и повярвате, тогава ще се спрете от много неща. И ще се промените. Да, аз и за себе си го казвам. Защото съм много по-променен. Всеки в живота си, докато умре, се променя. Запомнете го. Цял живот човек се променя. Зависи как иска да се променя. Така че за Gen Z, Gen Fucker поколение и така нататък бих им казал, че няма нищо по-хубаво от това да бъдеш добър. Няма нищо по-хубаво от това да искаш да се случва нещо хубаво. Няма нищо по-хубаво от това да не си мързеливец. Да не си деградирал. Няма нищо по-хубаво от това да мечтаеш. И няма нищо по-хубаво от това, като вярваш, да си сбъднеш мечтите. Призовавам ви да имате вяра в Бога, Gen Z, Fucker и така нататък. И да имате вяра в Бог и вяра в вас. Защото запомнете, няма нещо, което да не се връща в този свят. Преди малко казах, ако сееш сълзи, не може да сееш усмивки, да пожънеш усмивки. Ще пожънеш още една кофа с сълзи.
Вие си правете сметка как искате да живеете този живот. С какво искате да блеснете? С затвор или с наука и вяра? Ще замълча и ще си тръгна спокойно.